Село Невша е най-живописното в община Ветрино. Целият район около Провадия и Невша представлява нанис от магически скални образования, много от които са били обитавани в миналото. За почитателите на природните и исторически забележителности местността предлага уникални места. Наблизо се намира Мадърският конник, един от знаковите символи на България. Недалече и Плиска, първата столица на България, където ще можете да посетите новооткритият музей на кирилските букви.